Архитектите на нашия блок, ами не, не ги познавам. Не. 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 Ами, за съжаление, не. Аз откровено казвам не помня кога се появи името Тракия, може би не знам. Не, никой не помня. Не съм го търсил в общия план като записка да се види, но не знам откъде е дошло наистина. Ами Стойчо ще помни, защото... 71-ва че... беше конкурсът, когато обаче... се правиха... Имаш ли нещо? Периода, когато бяхме в бараките, когато проехме концепцията. Ето, тук са проектите на конкурса. Ето ви, да. На Сов преглав. Трети и фактически това е... Да, трети. Това е на Пловдив, това е на Сов проект, това е на глав проект. А пък това е вече 72-ра година. Това е на нашия екип, да. След като спечели конкурса, да. Абе, ви сега, то не е завършило с печалба на конкурс. Да, да, значи 72-а година, аз имам документи някои, от февруари месец е започнала организацията по проектирането. С нов колектив, архитект Попов вече, пак като ръководител, и тогава той напокани нас тримата за съучастници в събитието. Трети фактически са затворени вътрешни структури. Апендикс, това е тъй наречена кластърна структура, значи тип дърво. Имаме едно дърво, клончета, по-малки клончета, къщички и така. Тоест и трети проекта бяха затворили структурата сама за себе си, без отношение към истинско, към тъй наречените връзки с града. Тук нататък вече, когато ние продължихме да изследваме и това може би продължи няколко месеца, изследвали сме доста неща. Каква беше идеята? Значи да се създадат възможности едновременно за една градска голяма улица и за една вътрешна улица, която всъщност да може да създаде вътрешната структура на обитаване. Реших, че това е оптималната мярка за едно човешко око да може да различава елементи, силуети или хора. Около 500-600 метра и тези кръстови, и тази структура се запази, тези кръстовища останаха кръгови. Да, да, точно така, да. А тук вече това не беше толкова важно, защото първо, когато са просни една дълга улица, както в случая тук, 3 км, тя става безкрайна някакси и в една среда на неформалното изведнъж такива укрупнени елементи на структурата създават друго усещане за... Точно така е, да. Значи, имаме Асеноградско шосе, голяма на това улица. Тази съществуваща улица. ЖП Ареал. И едно равно поле, военен терен в тази част, опитни полета на Висшия селскостопански институт, един парк. Там беше гора всъщност. Той все още се е гор. Има статут, вече има статут. Има някакъв дат. И ако трябва да сравним това с това, аз мисля, че това вече следващия етап. И целта е била да се създаде един нов град. Продължение, квартал даже, ние район го нарекохме, но голям квартал на Пловдив, заради тая експанзия от население от селата, което нали, по чисто икономически причини идва, увеличава Пловдив като град и трябва някъде да бъде да живее. Значи, ето ги тия всичките кръгови групи. Това е резултата вече, който е с панелните блокови.
И тя е първата група изградена. Сега не си спомням какви бяха причините да се започне строителството от най-отдалечената от градската структура. Домостроителния комбинат. Да. Най-близо, може би, до домостроителния комбинат, и качили ми се тук и чисто връзки с подстанция, с инфраструктура. Може и така, да. Така или иначе, номерацията, защото се направи някаква номерация на групите, 12 групи, започна от, както се, от застроената територия и върви към периферията. То се състоя гледането на този концепция, това беше и синта 30-ти някъде октомври ли беше, се пристъпи към, тя е Бояджиева го е описала това, се пристъпи към изработване на регулационен план въз основа на това. И този регулационен план не знам къде е, може би се пазва в общината, интересно е, че като документ може би трябва да се види как може да се издири. И фактически това вече стъпи на базата за строителната част, стъпи на базата на регулационния план, да, с неговите елементи, нали, водоснабдяване, канализация, всички. И със схемите на инфраструктурата, да. И след това вече се премина към първият елемент, онзи наречен номер 9. Даже и аз правих един етюд, не съм се запазил ескизите, но си спомням, когато го обсъждахме, аз бях сложил, защото го носа тук, детските заведения по-близо до тази улица там, която е вътрешната. Петков тогава, архитект Петков, възрази и каза, че децата как може до улицата да се слагат. Тази улица имаш предвид, така? Да, точно така е тук. А сега са? Да. И даже едното беше тук, той възрази с мотива, да, с мотива, че децата е опасно е до улиците, всъщност до някъде правилно, до някъде неправилно, защото те децата щъкат навсякъде. Те баш, когато са в градината, са в охранна зона, така че ето го този първи. А ти имаше желание да се оформи обществена... Не, аз имах предвид, че това създава разнообразие малко, нали, децата влизани, излизани, като минаваш. Винаги има живот покрай училища, покрай детски градини. Това са динамични ситуации. Нали? Те трябва да бъдат по такъв начин ситуирани, че да могат да създават усещането и на другите за съучастие, за съпричастност. Може би тук има една реплика, която бих искал да допълна. Когато се обсъждаше цялата концепция въобще и ставаше въпрос за някои основни градски функции, аз спомням, че много настоях университетът, вместо да го пратят на западния край на града, да абсолютно да грешка. Трябваше да дойде тук, защото... Да обживи. Точно, да. Всъщност студентите да влезнат вътре в обитаването на комплекса, за да може те непрекъснато, защото те са в една много динамична възраст. Еднаква възраст винаги, когато и да е, няма значение, 100 години ли ще минат. А обаче крайно неразбиране за такива неща. Това, за съжаление, да, така се случи. След тези моменти вече се сформира колектив Тракия, в който се работеше. Весто беше връзката между градостроителите и архитектите, които разработваха самите блокове, детските градини, училищата. И първото, което се направи, бяха планове на жилищата. Имаше много варианти. Архитект Антон Антонов, архитект Сапунджиева, Стойчо Маронов. Това бяха тримата, които разработиха много варианти за номенклатурата. Всичко това се гледаше на съвет. И съответно бяха одобрени два типа. Имаш предвид на проектантската, технически съвет? На технически съвет в проектантска. Тогава имаше големи такива структури, които оценяваха проектите всички. 4 секции. Да. Значи, те в общи линии се приличат, да, но всъщност са 4 типа. Две прави, да, и две кръстообразни. С възможности тази е по-пластична, виждате, е малко по-различна. И те даваха възможност да се направят ето тези структури.
така, може би, характерни за този район. Тая възможност за една пластична, да не говорим, че тя е не само в план раздвижена, но и в височина. В височина варира от 5 до 8 етажа. И вече могат да се направят такива структури. Ето тук някъде се виждат тия снимки, най-различни комбинации. Отделно за детските градини също имаше някакви направени типови проекти. Прословото 30-класно училище, което имаме изградени. Значи първото училище в А9 си беше по типа проект, просто нямаше време, защото след блоковете започна и с проектирането на училища и детски градини, пак като типови проекти, които са приложени във всички райони. Значи, ето вижте структурата тук, това е 60-класно училище, т.е. две по 30-класни училища в тези вече големи агломерации, да ги нарека. И по този начин е решено обслужването. Да, ето, но... 1, 2, 3, 4 такива структури. Да, едно училище. Да, 1, 2, 3, 4, по 3. Да. Значи, единствено тази дето е единична и 13-та група, която, за съжаление, не е била никога предвиждана. Не беше в интерес на производителя на панели да има дребномодулна система. Това ги прави много вариабилни, което те не искаха. Моите спомени, защото аз 74-та година дойдох в Тракия, 74-та година се правиха точно А9 и А10. Още не бяха стабилизирани градоустройствено, но казваха колко вида 2-3-2 секция или 3-1-3, колко бройки да влезат в А9. Да. И ние си режехме секции, точно така, режехме си секциите от, и бяха в една кутия и лепяхме, правихме комбинации от тези секции, които домостроителният комбинат даваше да се произведат. На времето един наш професор Доросиев ми вика: абе Веско, знаеш ли какво се оказа? Че дългата права сграда е по-енергоефективна от начупина. Което абсолютно вярно. Защото той се разбира по-малко. Тук навлизат много аспекти, изведнъж, когато говорим и чуж да разнообразим, а всъщност се получават и други ефекти. Да, значи, дефекти. Ами да, защото затъмнявания, заглявания на самата вътрешна сграда. Инкам, това е най-сложната тема, защото се намесват различни сили. Индивидуални, групови, тук там е колективни, общински, държавни. И както виждате, след 90-та година държавата тотално се оттегли от разпоредбата с обитаването, с жилищните неща. Допусна подея, когато говорих за двете секции, кръстообразните, които дават възможност за тия решения, че всъщност вътре апартаментите, ето тази секция, 12-та, има един едностаен апартамент, двустаен, тристаен, четиристаен. Тоест да има набор от възможности за жилище. И за това може би, за да са, защото и отслънчаването е проучвано, затова може би има така някъде, на някои изглеждат и като падат във височина и в план, вече се получават тия характерни структури. Но това е също важно за набора от елементи. И всъщност това, идеята беше именно да се поразнообрази външния вид. И, нали? Понеже нямаше кой знае какви начини. И цвета. И те хората ги доразнообразиха. Защото това е нормално, според мен. В самото изграждане, да. Притежател на индивидуална собственост и иска това да личи. Да. Всеки от нас отговаряше за секции или за група секции да направи парапети и благоустройство. Около индивидуално, входа, да. Да, индивидуализира, да, естетизира.
тази индустриализация и това, тая многотия на прилични цени изтегли селското население към града. Не, не, то просто е неизбежно. Да, тая цивилизация, да, градска цивилизация така, сме имаш. Така, и но не само, бяха свързани неща. Но не само селското, искам да се вметна, и голяма част от интелигенцията, която така или иначе също... Да, и наследена тук, като да, ведомствени жилища. Точно така, вече. И това, което са. Не, и друго нещо, реконструкцията на старите градски части изхвърляха собствениците, старите също. Да, имаше си бройка за такива. Но мисълта ми е, че обществената част, изобщо излизането от панелите, тогава много малко се мислеше, много малко се реализира. Да. Много мислеше се от нас. Непрекъснато за тази среда, но тя не се реализира. Значи има един проблем, който е интересен. За да не се реализира нещо, значи то му пречи нещо. Какво му пречи? Пречи му, че не носи пари. Пречи му, че не го търси. Мащабът на идеята е толкова голям, че няма кой да акумулира тази идея. Просто. Защото знам и аз, като сме предлагали тази тъй наречена структура на гръбнака, където е тя се вижда от макета, нали, тук специално, макар че е в малък формат. Това беше преоразмерено в онзи смисъл на човешкото и това, за което ама ти не говориш. Не, така бе, не е преоразмерено 80 хиляден град. Просто не му стигнаха възможностите на времето и на всичкото да се реализира. Аз я започнаха вече. Сега се изградиха голямата част от тези. Хаотично. Сега да не говорим нито съединение, да не говорим пък за освобождение. Какво чудо е? Проблемът на така наречените комплекси, защото той е тотален на този аспект на пространството, значи те са аморфни. Където и да отидете, в който не можеш да кажеш, то булевард Малинов в София, в Младост, ами той от едната сграда до другата сграда отсреща има 100 метра. Е, къде може да сравним една улица, дори Витушка, или да не говорим за някоя друга, нали? Или Пиротска, или както в София, в Пловдив, тъй наречената главна улица, която е най-хубавата улица от всички градове в България. Да я сравняваме с тези пространства, където сградите са на 50, 60, 100 метра. А точно обратното трябва да бъде. Това е парадоксалното. Защото тъй наречения човешки мащаб е в жилищната среда, а не е в публичните пространства толкова. И в този контрастното в този смисъл е в размерността, а не само в еднаквостта. Значи тук е много едри пространства и аз затова мотото ми беше към реконцептуализацията, че единственото, което може да помогне тук, това е дърво, а нищо друго, нито боята, нито някакви други неща, защото на 8-етажна сграда единственото, което може да и се противопостави като размер, това е дърво. Няма тревни площи, няма храсти, няма цветни площи. Да, но един социалистически ръководител казваше, дърветата растат бавно, за разлика от сградите около площадите. Снимката, която видях на Марсилския блок на Корбюзие, който беше устъклен. Не мога да си представя, той е толкова сбъркан народ. Да, не бих казала това, но просто намесата на индивидуалните вкусове беше префазонирала цялата сграда. Оставаше само обема. Тръки, още взето, по блоковете според мен не са направени намеси, които да им отнемат общото въздействие. И опит за индивидуализиране, за съжаление. Всичко това трябва да става на общински терен с отстъпване на право на строеж за известно време и то по този начин да се дисциплинира какво се прави. Имаше отговор на времето на един 3-годишен младеж, като го пита защо го направим, защото. Отговор е защо това е човекът. Ето, той иска едно кътче, иска си това, което му е отнето дворчето, на което му си направи нещо. Да си посади каквото иска цвете, каквото иска дръвче, без да казвам да вреди на другите, т.е. не да направи свинарник на границата с съседа. Това е умаленият мащаб на двора, т.е. говоря като проявление, а не като форма. Тук виждаме малки опити хората да намерят някаква форма на
индивидуално битие. Това е проблема. И насякъде е така, и ще остъкляват, и всичко останало, даже трябва да много повече такива работи са направят. И те ще ги направят. Потребно съществува и че това ги обвързва още повече с жизнената среда и ги приобщава към този вътрешно-фатален елемент и момент е показателно. Добре, тогава трябва да ги питаме хората. Точно така, разбира се. Иначе ние пак почваме да виждаме. Не, тук си абсолютно прав. Не, пак и нохолистично. Не, тук си абсолютно прав. Не, то се вижда, че... Прави се сега план на Тракия. Някой питал ли е живущите в Тракия на какво очакват от този план? И защо, какво биха искали да се отрази в този план? В заданието, като е нормално хората на ниво община, на ниво район да се съберат и да коментират. И с този план това трябва да стане. Да се защитят зелените площи регулационно, да се определят местата за паркиране, качествата да се подчертаят. Едната част от тези преустройства, които са тотално проведени в Тракия, има доста зловещ вид, както и остъкляванията на балконите, които по закон би трябвало да се... А по-рано, сега вече няма и това отпадна като изискване. Да има някаква някакво единство, да има някаква грижа за фасадното въздействие. Балконите по стария закон, по стария текст на закона, трябваше да се одобряват проекти за цялостна фасада, секция, нещо друго, но не са забранени, даже са освободени от допълнителни одобрявания. Значи пълен хаос. Показва просто как добре може да се живее, да се обживява и да се преустройва една среда за обитаване, съответстващо на момента и на времето. Но с намеса и на специалисти, на специалисти, за да бъде въздействието, защото другите примери са. Абе, ползват се и тие, дето към стълбището има балкони, също се ползват и те. Да. Всичко се ползва, което може, защото не стига мястото. Той никога не стига мястото. И в апартамент никога не стига мястото. Мястото е като парите. Точно. Няма човек на когото да му стигат парите, няма и такъв, който да му е достатъчно. Колкото това Паркинсон ли беше? Не, всяко пространство се взема. Аз мога да се съглася, че на времето... Нали, когато това е направено, е било грешка. Също не смятам. В този период след време, нещата много се промениха. Това всъщност аз не зная защо ни тръгна. Може би организацията не беше създадена, защото и в Стара Загора там се направиха номенклатура и видях, че и там въобще не... Никъде не работи. Да, Волковите пак има за смета. В старите софийски кооперации имаше сметопровод. Все още ги има. Не работят на много места, не работят. Може би инерцията на времето, капацитета на домостроителния комбинат. Например, имах възможността да видя комплекси от този тип в австрийската столица. Няма такова безумно паркиране, както в нашите комплекси. Безумно. Навсякъде коли е начини на нерешени проблеми на паркирането поначало, изначало. А там просто видях озеленени между блокови пространства, в които играят деца, не смущавани от никакви превозни средства. Просто по някакви тангенти превозните средства влизат в подземни места за паркиране. Даже и не се виждат на повърхността автомобили. Просто е такива. Тук като че ли... Мисля си, че нещата можеха и да имат друго решение. Не знам, времето беше такова, бързаше се. Трябваше да се завърши комплекса. Естествено, масовото строителство, финансирано, ръководено от една държавна или общинска структура, не може да отговори на всичките реални, субективни, човешки потребности. Но това е един добър път в реализация на този проблем социален. Масовото строителство. Смени сега, когато направим в малки населени места зелени площи по регулация, всички подскачат, защото няма кой да ги стопанисва. Според някои неслучайни
водещи колеги по големите градове, те много бързо стават пустеещи площи. Така че, като се създава зелена и най-вече със съдействието на местните жители, тя трябва да има начин да се стопанисва, да се охранява и така нататък. Аз също смятам, че това е бъдещето. Запазването на озеленяването.